Здравейте! Това е осмото от петата серия видеа, посветени на книгата на Юкай Чо за геймификацията. Разказах ви за казуса с камерите за следане на скоростта в Швеция. В резултат на тази лотария за камери за скорост, тя добавя 4 допълнителни двигателя за решаване на проблема с намаляването на скоростта. Добавя основен двигател 4, собственост и притежание. С лотарията за камери за скорост играчът вече може потенциално да спечели пари, ако постигне добър резултат и се окаже в печеливша ситуация. В този случай осезаемото възнаграждение в брой е само по себе си доста силен мотиватор да накара хората да се заинтересуват да участват. Добавя се седми двигател, непредсказуемост и любопитство. Научихме вече, че когато има система за лотария, тя включва седмия двигател. При 10% шанс да се спечелят $100, това често ангажира повече хората да са на лице, отколкото при шанс да се спечелят $10, защото непрекъснато ще мислят дали ще спечелят или не. Това прави очакването на нещата по-вълнуващи и ангажиращи. Добавен е основен двигател 2 – развитие и постижение. Вместо да е двусмислен относно това дали водача е достигнал до Уейн Стейт или не, лотарията за камери за скорост показва очевиден зелен палец нагоре, когато водачите постигнат Уейн Стейт, и червен палец надолу, когато водачите не успеят да постигнат Уейн Стейт. Това е допълнително подсилено чрез показване на скорости на или под ограничението в зелено и показване на скорости над ограничението в червено. Този моментален механизъм за обратна връзка позволява на потребителя интуитивно да се почувства по-успешен и завършен, когато постигне печеливша ситуация. Добавен основен двигател 5 – социално влияние и свързаност. В вирусния клип в YouTube, който показва лотарията за камери за скорост, виждаме, че лотарията е провеждана на оживена улица с много други шофьори и пътници наблизо. Освен желанието да се справи добре и да спечели малко пари, водачът би разпознал това, което всички наоколо могат да видят, независимо дали получават палец нагоре или палец надолу. Въпреки че по-голямата част от публиката са просто непознати, ние естествено не обичаме другите да ни възприемат като загубеняци с палец надолу, които не спазват закона. Много бихме предпочели другите да видят, че сме спазващи закона граждани, които получават зелени палци нагоре. В 4 допълнителни двигателя, проектирани в изживяването, лотарията за камери за скорост успява да намали средната скорост на преминаващите шофьори с над 20% през пилотния цикъл. Въпреки че лотарията за камери за скорост не е окончателно решение, поради липса на дизайн за Endgame, можем да видим, че прилагайки Octalysis и 8-те двигателя към съществуващ проблем, ние сме в състояние да правим иновации и да проектираме нови изживявания, които засилват желаното поведение. Ако Юкай Чо има нещо, което иска неговите читатели да извлекат от книгата, то е постоянно да мислят за мотивацията и 8-те двигателя вместо за функции и системи. Когато започнете с дизайн, фокусиран върху човека, за разлика от дизайна, фокусиран върху функциите, то е уверен, че каквото и да проектирате, ще се окаже по-приятно и по-успешно. И така, скъпи мои приятели, на мой YouTube канал Дневниците на професор Кръстев аз правя съдържание за маркетинг и бизнес всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канал. От сърце ви желая прекрасен ден!